футболът у нас се провежда пред празни трибуни от края на месец октомври. Тогава със заповед от здравният министър професор Костадин Ангелов се въведоха мерки, които ограничиха колективните и индивидуалните спортни мероприятия на закрито и укрито да се провеждат без публика. Впоследствие тези мерки се удължиха до пролета, а преди близо две седмици от Националния оперативен щаб обявиха, че индексът на опасност от заразяване при спортните фенове все още е висок. Почти не остана футболист, който да не е бил заразен. Включително и от целия антураж на отборите. Но ако те се намират по средата на индекс на опасност за заразяване, то публиката на такива мачове се намира твърдо в 8. По всичко изглежда, срещите от родния футболен шампионат, който стартира през уикенда, ще останат затворени за феновете, а организираните привърженици на ЦСКА изразиха своето недоволство. Те излязоха с обращение във Фейсбук, в което настояват да бъдат допуснати отново на трибуните. Червените фенове заявяват, че предвид отварянето на търговските центрове и фитнесите от началото на месеца, е нелогично да бъде забраняван достъпът до мероприятия, които се провеждат на открито. Осъзнаваме напълно сериозността на моментната ситуация, но сме категорични в убеждението си, че посещаването на мачове на открито не крие кой знае колко по-големи рискове от горе изброените от нас дейности. Затова ясно и категорично се обръщаме към отговорните фактори в държавата. Пуснете ни на стадиона, футболът е за феновете. До въвеждането на тази забрана феновете можеха да присъстват по стадионите при спазване на социална дистанция и противоепидемични мерки, както и при ограничен брой.